Приготвянето на облачета е много приятно и то е изключително полезно за малките деца и за децата с тежки увреждания. Защото по този начин помагаме на децата с ДЦП за спастиката на мускулите, на децата с аутизъм да преодолеят различни сензорни свои дефицити. Използваме меката вълна, даваме им да я пипнат. Използваме купата с сапунена вода, в която има пяна и изглежда много забавна. И задължително добавяме много хавли, така че особено децата с аутизъм да могат да се избършат по всяко време, по което решат да спрат, да си избършат ръцете, да поокледат и да продължат отново. За целта ни е необходимо да издърпаме нишките от мерино и да ги поставим на купчинка върху фолиото с балончето, което използваме. Може с пръстчета, може ние да ги издърпаме, може да им покажем как да дърпат малките нишчици. Хоп! И да ги събират на купчинка. След това намокряме със сапунената вода. Използваме само едната ръка на детето, което означава, че няма нужда да включваме и двете ръце. Това помага на децата да се чувстват сигурни, което от друга страна дава на нас, терапевтите, възможност да притиснем ръката на детето и да му покажем какви са движенията, които трябва да направи, за да направи облака. А това са просто движения в кръг. Хоп, ето така, въртим в кръг. Приятно е, защото имаме топлата сапунена вода, меката вълна и фолиото с балончета, което може да пукате. Избърваме си ръцете, предоставяме винаги на децата възможност да се избършат, да спрат, да погледат и ето го, нашия облак. Става бързо, става лесно, децата са включени и са впечатлени колко интересни неща могат да се получат от иначе не толкова сръчните им детски ръчички. Надявам се много да се забавлявате с децата и да използвате различни методи, които ще помогнат да трупат увереност и да напредват.